Пролета Уха е уникално. А да видим реката и нея колко е пълна, със сигурност повече от всяко едно друго време през годината. Доста сняг се стопи. До последно се наваля доста добре тази година. Имаме вода. Въпросът е колко дълго време ще я сдържим в язовирите си. Вода. Много. Луда камчия.